Нещо хранят някого. Я да ги видим. Какво храните ви, бе? Ще му охапа доста. Ухапа ли та? Ете напред. И май нам то хапи, де? Да не вървите, ако искаш при тях. Къвкаш, а? За да храниш, сега къвкаш. Къвка? Сгрижи, как той е харесвал розовиятки. Аз искам да си направя една снимка пред зоологическата градина, дето пише знак зоологическа градина. Шо ли да ни?